Важно съобщение. Всички зодии се изместват с една седмица назад и срокът им се скъсява. Колебаете се дали сте везни, оказвате се просто вен. Появява се 13-ти зодиакален знак. Змиеносецът, който е символ на ацтекския бог. Кукулкан. Датите на змиеносеца са от 29 ноември до 17 декември. Странното е, че това се случва само една година преди 2012 година. Дали е случайност? Преценете сами. Уникално откритие за България. В Тракийска могила до пловдивското село Старосел беше открит уникален стенопис, който изуми образованата общност. На рисунката удивително ясно се вижда как човек получава кръгъл камък от небето. Оказва се, че траките от околността на Пловдив имат същия календар като майите, който свършва през 2012 година. Съжалявам. От края на света до началото на Европа, с вас бе, е и ще бъде Европ Цветков. И помнете, краят на света няма да боли. Общо между динозаврите и децата Индиго. Какво ще стане през 2012 година? Дали ще дойде наистина краят на света и какво ще дойде на негово място? В днешното предаване по темата ще разговаряме с психоложката Галя Йосифова и младежи от форума на сайта indigota.com. А също така ще се срещнем и с лидерите на сектата Децата на времето, Валерия Ражентински и неговия астрален близнак от Перу, Кукулкан. Имаме ли го? Добре, бос, само че какво общо между мамута, децата Индиго и края на света? Няма, но виж колко изглежда. Много филмови компании спекулират с темата за края на света, за така наречения край на 21 декември 2012 година и създават филми, които чертаят апокалиптични картини, как хората умират, как земята се разрушава, изчезва и от нас нищо не остава. Целта на тези филми, според мен, не е повече да правят бизнес, да печелят пари и да спекулират със страха на хората и с техните желания. А и по този начин ги провокират да консумират повече, да купуват повече и да изживеят живота си така, сякаш то ще свърши наистина на 21 декември 2012 година. Добре, как нашето поколение ще промени света? При положение, че в момента се говори за нас, че ние сме глупави, вървим само назад, саморазрушаваме се, пием, пушим наркотици, не четем, нищо не правим. Как ще променим света? Значи, младите хора, които са избрали варианта на чисто материалния живот, на удоволствията, които се получават от наркотици, от алкохоли, от ниски култури, реално те по този начин придобиват опит първо от лошото, защото в един хубав момент от живота си ще разберат, че не е това, което на тях им трябва в живота, което им помага да се развиват и ще се насочат към положителните неща в своя живот, които ще ги издигнат на по-високо ниво. Телевизията умишлено ли насажда страх у хората? Всеки един човек се страхува. Съвсем нормална човешка реакция. Така че има хора, които са решили, че това могат да направят много пари и го правят много успешно. От всеки един човек зависи доколко ще позволи неговия страх да вземе връх и да позволи на тези хора да печелят от неговия страх. Всички ли са деца Индиго от нашето поколение? Ами, вие сте много чезарни млади хора и за мен е изключително голямо удоволствие да разговарям с вас и смятам, че вие в момента светите като две кружки, които имат изключително силно позитивно излъчване. Това е най-важното, когато човек говори за себе си, а не да пита Индиго ли съм, не съм ли Индиго. Ще очакваме с интерес разследването на Али и Ачо, но преди това имаме кратко съобщение. Уважаеми зрители, напоследък зачестяват обвиненията към нашата телевизия, че ние използваме така наречената теория за мениджмънт чрез терор, за да си вдигаме рейтинга. Твърди се, че с внушаването на чувството на страх, телевизията пристрастява зрителите към него и става дилър на ужас и терор. Във връзка с тези обвинения, днес ви предлагаме една лекция на тема есхатологията или живот в очакване на края.
Здравейте, аз съм Иван Ковгатак. Въпросите идват. Поредните от Мартин. Те са няколко, но ще отговорят няколко видеа, че са доста различни като тематика. Какво според теб ще стане декември 2012 година? Ние ще празнуваме 2013 година. Какво може да стане 2012 година? Сега предполагам, говориш за прочутия календар на майите, който свършва от тогава и естествено ще да дойде край на света. Айде да стига глупости, това е моето мнение за нещата. Първо, не трябва въобще да ни пука, второ, това са тотални глупости. Откакто съществува човек, поне откакто има нещо писано, все някой по някакъв начин предрича този край на света по всевъзможни начини, се никой не е познал. Даже 2000-та година американска секта, т.е. 99-та, предричаше, че 2000-та година щяло да дойде дявол и края на света, второ пришествие, всичките му там работи и декември 99-та с умълък народ със самоубидане да очакат края на света. Края на света не дойде. И те казаха тогава, лидерите им, които не са самоубиха, че всъщност объркали сметките и отложиха края на света. Те го отложиха за 2003-та година. Пак не стана, пак не дойде, въпреки това малко преди 2003 година, пак сумулът народ се самоуби. И тогава казаха, че тотално са объркали сметките и не знаят кога ще дойде край на света, но все пак ще продължат да се самоубиват, нали, така за всеки случай. И естествено сектата изчезна, защото не останаха членове. Това съвсем сериозно, не се базика, може да потърсите информация за това нещо. Големи базици имаше по тази тема, той се забазика. Деца, индиго ли сте? Знаете ли какво е индиго? Не. А вие вярвате ли в края на света през 2000-та? Не. Ами, аз вярвам. Според мен майте са написали календара за това. В момента сме в Борисовата градина с няколко представители на форума indigota.com, които ще ни покажат една по-различна гледна точка за индиготата, за децата индиго. 2012 година, края на света и индигота стана като някаква марка за продажба, т.е. механизъм за печелене на страшно много пари. Вие как се отнесете към това нещо? Да печелят на гърба на децата индиго пари. Еми, това е нормално, смисъл, всеки го прави. Важно е, т.е. книгата продава заглавието, така че всеки търговец знае това. Моето мнение е, че не е красиво, защото става едно объркване. Вашето дете е индиго ли? Какво да е? Индиго. Да, диво и бесно. Те след 2000-та година са много диви, това е преди 2000-та, това е след 2000-та. Голям кошмар, много е диво и нищо не може да свършиш с него. Не сме чели много, но само това, че са много активни, хиперактивни. И го водили сме го в миналата седмица на Огняново. Плувало е два пъти в басейна, два пъти в мирото и ходила пеша и не е заспал до 5 часа след обед. И вечерта си ли над 9. Това ако не е индиго, не знам. А вярвате ли в край на света през 2012 година? Не, това никой не може да го предвиди. Удявам казват на времето, че трябва да настъпи в една неделя вечерта края на света. В понеделник край на света не бил настъпил и пак трябва да ходи на работа. Да речем, аз казвам, аз съм индиго, аз съм велика и така нататък, вие трябва да се съобразявате с мен, защото съм индиго, аз съм против това мнение. Не смятам, че... Просто тези деца индиго, които смятат така, не са достигнали до това прозрение, че всички сме заедно, смисъл, няма някой да е нещо повече от другия. Затова го казвам по-простено, не искам да е научно и сухо, защото никой няма да го гледа това предаване, ако е научно и сухо. И какво ще стане като дойде края на света? Всички хора ще умрат. А вие какво си мислите, какво е края на света? Мисля, че ще има наводнения, разрушения, ще се зариви земята. Всъщност, ние ли сме наистина хората, които трябва да променят света по-нататък? Аз мисля, че всеки един човек може да промени света, но да, ние сме новото бъдеще, ние сме младите хора, би трябвало наистина да направим нещо за света. Айде, 3, 4. Ние сме деца и ние ще спасим света! Ура! Пишем ли звук? Добре. Сиентологията е основана от писателя Рафает Роналд Хъбър. През 1949 година на конференция по научна фантастика той заявява:
Да пише за едно пени на дума е смешно. Ако човек наистина иска да натрупа милиони, най-добрият начин е да създаде своя собствена религия. Членове на секта са Джон Траволта, Том Круз, Уил Смит, Дженифър Лопес, Шанън Стоун и други. Да, и тя май тази секта е забранена в България, затова се казва Децата на времето. Говорим с вас. Значи... You want some coffee, tea? Си. Окей. Speaking? Искам да предупредя, че ако искате, ако се опитате да ни злепоставите, се тръгваме веднага. Другото, което е, във ваш интерес е да направите това интервю, защото утре ще присъствате на нещо изключително. Ето, тук е адреса. Елате и ще се срещнем и ще присъствате наистина на уникален процес. Добре, да, да. Ами, заповядайте тогава за интервюто. Благодаря. Господин Аржентински, да започваме. Само един момент. На тези въпроси, които ви написах да ми зададете, съм си написал и отговори, за да не греша и да не се излагам в ефир. Децата на времето е малка група от хора, която вижда края на света само като едно ново начало. Ние не само очакваме, но и предизвикваме края чрез древни ритуали. Друго за сега не мога да кажа. Вие познавате ли Том Круз и Джон Траволта? Мога само да кажа, че те са просветени хора, но много под моя трънг. Срещал съм ги на банкети, познавам ги бегло. Питайте ме нещо друго. Откъде идват тези ритуали, с които искате да предизвиквате края? Може ли на мен да ми дадете? От цялата земя. Те са наследство от древните цивилизации. Траките и майите са имали едно и също знание по едно и също време. Календарът на майите е календар на траките. А откъде имате това? Те това знание. А нека аз да... Дайте ми на мене памет. Аз съм природен трак. Нашата цел е да съберем избраните. Избраните са децата Индиго, като вас. И вашият колега, който пие кафе с божеството. За много хора това е само бизнес. Търсят известност, за да продават книги и филми. Но за каквото е... Ето, на същото но, място го... Но, какво ти са? Пари и слава? Да. Само, извинявайте, малко се притесних. Защо е нужно да се всява страх у хората? Няма нужда от страх. Страхът изяжда душата. Повечето хора просто ще изчезнат в един миг. Без болка, без край. Това е законът на Вселената. Светът умира и се ражда всяка милисекунда. Страхотно, това беше. Благодаря. Само за един момент. Тук съм ви приготвил един подарък. Това е аура камера. Ето, нека публиката да види. С нея може да видите аурата на хората. Значи, след 2012 ще виждате само лила. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Елате утре и ще видите още много интересни неща. Сигурност. Ще дойдем. Аура камера. С нея можеш да видиш аурата на хората. Ето ти адреса също. Аура камера? Да. Еми, значи отива на този адрес. Добре, стоп.
Вие двамата сте избраните деца, Акбал и Каан. Ачо, поемаме пиара на край на света, най-грандиозното шоу. Ще станем известни, ще се запознем с Том Круз. Ела при нас. Але, дай огнената шапка. Ти ставаш брат Акбал. Ти, Ачо, си вече брат Акбал. Айде сега всички да се наредим за снимка. Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в краят на света и Европа. Аз съм Европ Цветков. Днес е 21 декември 2012 година. Очаква ни незабравима нощ. Тази вечер имаме и бонус. Малко преди краят на света ще разберем и смисъла на живота, така че не сменяйте канала. Предаваме директно от Mall Outlet 2012 ООД в София. Специално построен за церемонията, а с нас е човекът на деня Валерия Жентински и неговият колега и астрален близнак Кукулкан. Двамата, както знаете, са лидери на Децата на времето, последната религия на Земята. Кажете, как вървят приготовленията за краят на света? Сигурни ли сме, че ще имаме успешен край на Земята? Но керо ке осено се е там профундо. Кере во есер. Грациас. Значи, той каза следното. Разбира се, краят е сигурен, но първо искам да благодаря на Алия и на Ачо, децата Акбал и Каан, които организираха едно прекрасно тържество по случай края на света. Имаме пряко предаване от всички молове във всички страни по света. Чрез тази, да я наречем, новогодишна празнична програма, ще отпразнуваме и смъртта на телевизията. Момент, вие казвате, че няма да има телевизия вече, няма да има телевизионни водещи, така ли? Кляро ке си. Да, той казва. За съжаление се оказва, че телевизията отхапва от аурата на хората. И особено хоум шопинг, телефонните игри, рекламите и сутрешните блокове. Добре, прекъсваме предаването, за да видим приготовленията от целия свят и да поговорим с Али и Ачо, нашите репортери, естествено. Чуваме ли се, Аля, Ачо? Тук настроението е страхотно, очакваме грандиозния край на света. След малко започва ритуала, начало с Валерия Аржентински и Кукулкан. Започваме, очакваме края на света, това е истинска телевизионна история! Благодаря, благодаря, Аля и Ачо, това са децата Акбал и Каан. Пиарите на края на света. Имам само един въпрос към вас. Защо решихте да подкрепите тази благородна кауза? Защо повярвахте в края на света? Истина ли е, че сред вас са Джон Траволта, Том Круз, Уил Смит, Дженифър Лопес, Шарон Стоун, Дейвид Бекъм и Иван Петров? Всички тези имена Европ са тук. Аз мога да гарантирам за Том Круз, който е някъде зад нас, но не се вижда, тъй като всички присъстващи са с маски, мистични маски. Моята лична мотивация Европ е, че нищо не обединява хората така, както края на света. Аз лично преди края на света се замислям, че имам нужда само от малко любов. Али, остават 15 минути до края на света. Искаш ли да правим любов? Какво? Не те чувам, Европ. Европ, дръжте се малко по-професионално, а закъсняваме. Време е да се качваме горе. Да, съжалявам, господин Аржентински. Последни въпроси към вас преди да започне ритуалът. Защо точно България се оказа центърът на края на света? Свързано ли е това с откритието на тракийския календар в Старосел? Всъщност се оказа, че траките са имали същия календар като майите. Да, това е впечатляващо. Божеството е донесло и едно копие от календара. Виждате, тук е изписано 2012, може би не се вижда. Той е с много малки буквички, дори някой може да каже, че не пише 2012, но наистина пише 2012. Ето, заповядайте това. Да, това наистина е впечатляващо. Кляро ке си и бъдеш репетир си. И така, колеги, струва ми се, казват ми, че имаме малко време до ритуала, така ли? Имаме ли време за рекламна пауза? Не, Европ, съжалявам. Започваме с прякото предаване на ритуала и ние трябва да се приготвим. Страхувам се, че това е край за теб. Чакайте момент, вие къде отивате? Нали казахте, че ще кажете смисълът на живота? Сега е моментът в национален ефир да кажете смисълът на живота. Не е нищо особено. Опитайте се да бъдете добри към хората, не яжте мазнини, четете една хубава книга от време на време, разхождайте се редовно и се опитвайте да живеете в мир и хармония с хората от всички религии и нации. Това е всичко. Довиждане.
Чудесно! Това е един прекрасен съвет 10 минути преди краят на света. Аз съм Европ Цветков. Да благодарим на Валерия Жадински за полезните съвети. И имаме 20 секунди до краят на света. Какво става? Ще свършва ли нещо? Няма ли да... някакъв... Драги зрители, имаме новина. Краят на света отново не се състоя. Получаваме сведения за милиарди разочаровани хора от цял свят. Децата Индиго са започнали да разграбват моловете по света. Доколкото разбирам, уважаеми зрители, календарът на майите всъщност е календарът на майните. Календарът на майните просто се издава на всеки 1001 години. Новият календар е до 3013 година. Кукулкан всъщност не е май, ами е майна и живее в град Пловдив на улица Раковски номер 20. А в момента виждам, че получаваме и новият календар на майните. Виждате, той е до 3013 година с изобразена Николета Лозанова. Тя също е майна и дете Индиго. Този календар може да купите във всеки мол в страната, включително в Пловдив. Така, бихте ли, колеги? Да. Така, краят на света не настъпи, но пък имаме добра новина. Сега получавам данните за рейтинга, които са страхотни. Рейтинга на нашето предаване е невероятен. Направо съсипахме конкуренцията, уважаеми зрители. Трябва да правим всяка година този край на света. Оказва се много печелившо начинание. Всяка Европа на края на годината краят на света. Знаете, че краят на света няма да боли. Аз съм Европ Цветков. Ние сме подготвени за излъчване и след неуспешния край на света. Сега ще излъчим втора част на интервюто с професор Тодоров. Така, както знаете, ние сме подготвени за излъчване и след краят на света. Затова ще видите втората част на интервюто с професор Тодоров.